Здравейте хора, днес ще разпитам най-добрия си приятел какво мисли за бабите и общо взето ще обмисляме старите хора, какво е доброто в тях и лошото в тях. Надявам се това видео да ви хареса и така след малко ще го извикам. Това е Ники, това е моят най-добър приятел. Приятно ми. И днес ще го разпитам малко по темата, за която ще говорим. Така. Каква е разликата между старите хора и младите? Този въпрос е често... Хубав гаф. Добре. Не. Хайде! Не искам. Окей, следващия въпрос. То си видял, че ще седи тук. Така, какво мислиш за старите и младите хора? Каква е разликата? Огромна е разликата, защото всичко първо в момента е техниката. Бабичките към 60-те не са имали телефони, за които в момента момичетата, като ходят с бабите си по градините, да си цъкат на тях. Общо взето съвсем различно, мозъците, така умовете и други и характера се е променил между годините. Така, да разбирам, че старото поколение ти харесва повече? Не може да се каже, но това си е за тяхна сметка. Те си решават кои повече им харесват. Аз съм на този принцип повече да обръща внимание и повече да харесвам старите хора, отколкото моите. Не се казвам за някакъв вехтошар, но просто, как да го обясна, стегнатата работа. Добре. А ти, млади момко, какво мислиш за старите и новите хора и каква е разликата между тях? Мисля, че разликата между старите и младите е огромна. Защото старите си мислят, че когато ходиш, примерно казвам за тук, като сме на село, ходя аз най-нормално, защото съм с тежка походка. Тук може да се каже, че се различаваме. Защото съм с тежка походка, добре, както и да е. И баба ми идва и вика, не те да тропате, легнал съм се да спиш. Не става, брат. Аз искам да се забавлявам и съм дошъл да се забавлявам, а не да се хода на градини. Да те попитам. Така. Какви са тия физиономии, бе? Какво те дразни в старите хора? Дразни ме, че рано си лягат. Това е огромна дразнещо нещо в мен, което примерно седа при баба ми и дядо ми и казват, аре да гледаме сделка или не. И аз казвам, добре, няма проблеми. Отиваме да гледаме сделка или не, аре си лягаме. И аз викам, защо? И не може, бабе, ние сме стари хора, ние сме много работили през годините и затова сега трябва да си лягаме, защото сме стари. Нито могат да поседат малко, ако поседат с половин час повече, винаги се спиват. Още една гавче. Сега ще разпитаме баба Ники. Бабо, какво мислиш? Това няма да се получи. Това е Ники. Да знаете, с чердже на главата. Не е чердже, както и не. Какво мислиш за младото поколение бабе? Младото поколение бабе не е добро, защото... Младото поколение не е добро, защото много разглезено бабе, много разгледано. Пропуснал си първите 7 години от бой, аз ти казвам. Не ми плескай шамари, момченце! Добре! Не ми плескай шамари, момченце! И какво? Добре, това беше тъпо. Какъв ти е следващия въпрос към мен, Ники? Или аз да ти задам? Задайте ли вие, господин Борислав Христов? Добре, гледай, че ми кажеш след малко. Така, на теб какво ти прави впечатление в старите и младите хора? Какво ти прави различно впечатление от старите и младите? Така си така. Отново казвам, мисленето им е съвсем различно. Те някак си мислят с една крачка напред, са по-притеснителни, докато младите... Като тебе? Добре, това няма никакъв смисъл. Докато младите мислят без да правят после сметка, че може да се случи нещо, което може да стане лошо. Не съм виновен аз, баща ми така мълчил. Съжалявам, ако не ви харесвам, но какво да се прави? Вие, Боби, измислете си въпрос сам и кажете. Mother of God. Въобще не трябва да мислиме какво стане. Малко стара. Изпотих се. Дано някой на коментарите напише, момчето малко или много има право. Нямаш право, млъкни. Абе. Аре бе. Аре бе. Стига сме преди шоу. То се видя, че на тази тема няма да се разберем с Ники и той отиде в другата стая. Извинявам се за лигните, които видяхте. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, thumbs up. Ако не... Откъде изликна? Ако не, палец надолу, абонирайте се. Време бал ти газа.
Благодаря ви за гледането. До следващия клип.